Сега добро настроение, нали? Не, наистина е добро, уважаеми зрители, защото знаете, че първия ни гост за седмица, често сме говорили с тебе, е определяш за това как ще протече седмицата и тая ще протече блестящо, имайки преди казах ви, че четвъртък и петък Даниела няма да е на ефир, така че всичко ще бъде наред, но сега казваме добре дошъл на Свежи Младенов, Свежи Добре заварили. Здравей, много се радваме, че си тук. Да, аз се радвам повече. Можем да кажем силно разпознаваем български актьор, театрален актьор, киноактьор, в много реклами присъстваш. Тук може ли да наруша малко ритъма, който си задава, защото и без това не ми харесва, и да коментираме... Да чакаме отвън. И да коментираме, моля те, Свежене. Смяташ ли, че участието в разнородни телевизионни реклами на популярни актьори всъщност изключително допринася за тяхната разпознаваемост, за тяхната ангажираност? Рекламите ли? Рекламите. Ами нямам представа, предполагам, не знам, аз... В смисъл да не се гледа като на обърнат ред, нали? Да постигнеш много като актьор и тогава да започнеш да участваш в реклами. Ами аз напоследък не участвам въобще в реклами. Да, така е. Но като започвах, нали, даже нямам представа колко реклами съм заснел всъщност. Да. Не, наистина си разпознаваемо лице и от реклами. Аз смятам, че... Многото сериали. Разбира се, мисля, че това е по-верният фактор с сериали, филми и такива неща. Да. Пак е... Но примерно за един не до там познат актьор много помага, нали? Лицето да бъде на екран. Нямам представа, защото аз лично... При тебе беше обърнато, да. При тебе беше обърнато. Според мен рекламите не свързват човека с актьорската професия. Да. А свързват чисто реклама. Това е продукта, това е еди какво си. Когато вече разпознаваем актьора и тогава участва в реклама, тогава вече е друго. Тогава вече виждаш актьора. И даже не помниш какво рекламира. Да. Нали? Има и това нещо. Да. Има го и това. Да, точно така. Сега искаш... Защо така правиш сега тази сутрин? Не започнем. Това беше просто вметка. Да, просто вметка. Благодаря ти за тази вметка. Обаче сега ще поговорим първо за твоята премиера, която мина сега на 23 ноември. Обвързан, отвързан. Кажи ни. Отвързан, да. Как? Оригиналното тогава трябваше да бъде обвързан. Да. И всеки да се чуди какво става. Иначе обвързан. Заглавието е точно като дилемата в пиесата, разбира се. Да. Защото там всичките персонажи са едни хора, които имат абсолютните колебания дали да се обвържат или да се отвържат. Да. Изключително реална тема. Да, оригиналното заглавие на пиесата на Ханох Левин е Стари ергени и стари моми. Даже мисля, че на английски е singles. Да. Една дума. Да. Това какво всъщност означава, че колебайки се да направим ли тая финална решителна крачка към обвързването, да го легитимираме, може да си мине живота и ти да останеш стар ерген? Ами, доста по-сложен е процеса мисловния в самата пиеса. Това е, искам да кажа, че това е комедия, антиромантична комедия, както я определи режисьорката. Антиромантична? Да. И е много вярно определение. Не знам дали е на границата на абсурда или си е направо абсурд, но е забавно представление, с много хумор вътре и така. Това са едни клишета, образи клишета, които много, много ясно по време на пиесата разбиват всъщност тия клишета, според мен. Клишето на стария ерген, който постоянно търси това да се обвърже, обаче в същото време се страхува и се чуди кое е по-доброто всъщност. Да. Дали да се обвърже. Това ли е твой герой? Това е моя герой, разбира се. Да. Знайдох се казва. Знайдох. Да. Който е с мисленето на страхотен интелектуалец, от който света зависи, в смисъл трябва да направи нещо грандиозно за света, за да... но всъщност живота го се завърта по друг начин и мечтите все не стигат, все не съвпадат с реалността. Много е позната тая линия. Не сме ли всички така в един момент? Това е вечната дилема. Кое всъщност е реалност и кое е мечта? И кое е вярното, кое е грешното? Да. И така. Как ти беше? Лесно ли ти беше да направиш тази роля? Имаше ли от теб в нея? То има винаги, разбира се, но така близък ли ти беше този характер?
От една страна, да, много, докато още репетирахме, особено в началото на маса и такива неща, много от нещата, които си говорихме, можех да видя дори в себе си, чисто като колебания. Да. Но не бих казал, че ни беше лесен този процес. Напротив, почти до самия финал, може би до 2 дни преди премиерата, бях много объркан. Да. Много не знаех кой е този човек вече и така нататък, но пък всичко си иде на мястото, в крайна сметка. Сигурно съм. И така. Премиерата преди 10 дни ли каза? 23-ти Театър Възраждане. Да. Първите отзиви, това объркване съм сигурен, че не се е усетило от публиката. Всичко е било канализирано. Да. Не, всичко е наред вече. С представлението, разбира се, то ще става все по-хубаво и все по-хубаво, защото вътре ще почнем да се отпускаме и да става... и ние самите да се забавляваме в това, което се случва. А с времето се променя един спектакъл, ето както казваш ти, с времето става по-хубав. Вероятно ще има изигравания, които ще са по-лоши, по-добри, по-концентрирани. Това е живо представление, разбира се, винаги ще има неща. Тези кадри са много интересни, са, които ги дават. Всъщност, както и да е. Част от тази визия не е същата вече. Защото в последния момент махнахме моята перука. И така, защото режисьор реши, че е много по-добре за образа стои автентично да си ти. Да. Има достатъчно колебания в него, че да трябва да има маскира. И да се маскира. Добре, сега тук видяхме оригиналния афиш на представлението. Отвързан е надписа, огледалното е обвързан, нали? Да. Като ги сложиме на везните, след това представление, кое натежава? Как става? Или си остава така? Отворен край, който всеки си го прави за себе си? По-скоро отворен край, но може би свободата тегли. Искаме да сме отвързани, така ли? Истината е, че самия Ханох Левин по някакъв начин засяга тема, която е много, много съществена. Самите тези хора, които стигат до мястото, където да са вече стари ергени или стари моми, те имат в себе си една обвързаност с миналото. За тях бъдещето е по-обвързано с миналото. Как да кажа, не можеш да прекрачиш тази граница, да забравиш нещата, които всъщност са твои лични. И си ги изповядвал цял живот. И да минеш нататък, да продължиш нататък. Винаги се връщаш по някакъв начин в дали ще е стара любов, дали ще сравняваш всичко с старата любов, която някога си е имало и вече е отишла на някъде. И така, има... Според мен много хора ще се открият в това представление. Като мислене, но в същото време дай Боже повечето пък да направят тази крачка, знам ли? Да. Ти самия си, извинявай, Дани, ти си поддържик на тази крачка към обвързан. Нали? Не да е отвързан. Да, разбира се. Тук може би не става въпрос само за любовта от миналото, която ще пренесеш в бъдещето или не искаш да пренасяш. Става въпрос въобще за целия багаж, цялото ти досие, което влачиш след себе си. Нали? Понякога не искаш да се откъснеш от него. Точно така. Така е. Или начина, по който си живял и израснал като дете. Чакай сега, исках да попитам свежен. Повече от постановките не дават отговори на такива въпроси, а остават отворен край. Казахме и за това представление, че остава отворен край. В последно време ходих на няколко пиеси и винаги не стигам до отговора. Карат ме да мисля, за да стигна до моя си отговор. Защото на мен... за мен е по-лесно да ми се даде отговора, но не всеки път е за всеки еднакъв. Точно така е. Хората са различни и понякога интерпретацията е много лична. И затова е хубаво едно представление те кара да мислиш, и двамата, примерно, го виждаме но не ти дава конкретния отговор, защото той понякога е твърде личен. Да. Така? И от всяка гледна точка е различен. Така е. Ти си свикнала тук да те улесняваме целият екип, и си затрудняваш едно представление. Аз си човек на изкуството. Интересни неща.
Аз наистина съм много търпелив човек. Ще видим днес докъде ще изкараме. Мога и да тръгна, да, но не, няма да тръгна, защото ми е наистина много интересен на разговора. В предварителния ни разговор ми каза за детските представления. Не, първо ни кажи кога можем да гледаме отвързан, така. Мисля, че беше на 10 и 16 декември. Сега може и да излъжа, разбира се. Предполагам, в интернет може да се направи справка, разбира се. Да, разбира се, в програмата на Театър Възраждане го има. И така, всеки може да дойде да го гледа. Хубавото е, че билетите се продават много добре за спектакъла. Даже не съм сигурен дали за следващото представление все още има билети, но това се проверява. Вижда се. Разбира се, който има интерес. Това е един от каналите за обратна връзка, който гарантира, че добре сте си свърши работа, нали така? Да. Другото е и реакцията на публиката по време на в самото изпълнение. Общо публиката се забавлява, смеят се достатъчно, накрая вече са силно замислени и така. Да. Кажи ми за детските представления. Стана ми любопитно. Интересно ми стана. Детски представления, винаги в нашия театър сме имали детски представления. Това е една публика, която е постоянна, ако мога така да кажа. А не е ли най-капризната публика? Не знам дали е капризна. Напротив, децата са толкова отворени и толкова чисти във възприятията си, че не би била капризна. Аз по някакъв начин обичам да играя детски представления, защото там си най-свободен. Там суетата се маха и всъщност ти ставаш образа, който играеш. И забавляваш и деца, които те гледат така и постоянно са включени. Още повече нашата сцена е доста камерна, доста сме близо до публика, както с масите, така и публиката с нас. Ти директно им виждаш реакции, можеш да въвлечеш в диалог. И особено когато става въпрос за деца, те са абсолютно включени в спектакъла, те са абсолютно взимат участие, почват да крещат, той е там, той не е там, не прави това, не дей да ходиш там. Подсказват ти? Абсолютно, да. През цялото време са част от спектакъла. Къде ти наблюдаваш, където се виждаш на първи ред реакцията, къде се къса тази връзка? Защо аз сега, като гледам едно представление обвързан, примерно няма да ти казвам, не отивай там, направи това. Все пак възрастните са малко по-възпитани. Правим се на по-така култивирани, нали? Да. И в смисъл някакси вече знаеме, че една намеса директна ще обърка леко актьора и ще каже... тя може би пък ще те зареди. Или? Директната намеса при възрастните всъщност е точно реакцията. Това дали ще се усмихнеш, дали ще се замислиш, дали ще реагираш спонтанно и така. Ние правим много по-невъзпитани намеси с телефоните си, например. Ама всеки път ми се случва, аз не мога да... И веднага някой човека се извинява, това, нали? Защо се извиняваш при положение, че той е... Да, както и да. Четох една статистика, 80% от извиненията са абсолютно безмислени. Да. Значи мисли преди това, какво ми се извиняваш след това? Казва им го това преди представление. То винаги го има преди представление. Тече анонс, изкачете си телефоните. Извинявай, Стефане, сега ще продължа аз. Безмислено или смислено. За работата ти с нас от ансамбъл България иска малко да ми разкажеш. Как си се чувствал? Той участва в филма на представлението в Осмото чудо. Даже можем да видим сега отказ и после ще коментираме. Господа, добре дошли в България. Моля, покажете ми вашите билети и документи. Is he asking for my passport? And your tickets as well. Късне. Господин Балчер. Джеймс Балчер. На вашите услуги. За мен е чест да стисна ръката на един велик човек. Благодаря ви за всичко, което правите за България. За съжаление, нашата страна няма много приятели като вас, но аз лично дълбоко ценя вашата подкрепа. Вярвам, че това важи за всички българи. Виждам, че пътувате за Варна. Това е вярно, да. Какво мога да направя за вас? Ще дойда да ви помогна с багажа. Ще ви осигуря носач. Не се притесняйте. Всичко ще уредя. Много благодаря. Още веднъж. Добре дошли
отново в България. Заповядайте. Няма да повярваш, кога се срещнах току-що. С Мата Хари? Не, един велик човек. Голям приятел на България. По-велик от Мата Хари. Току-що стиснах ръката на Джеймс Балчер. Джеймс кой? Джеймс Балчер. Журналист от вестник Таймс. Аз ще отида да потърся Мата Хари. Мата Хари екзекутираха преди 3 години. Този човек още помага на България. Не е зле да почетеш малко, Стояне. Готини моменти. Да. Ами, какво да кажа? Това беше първото ми участие, нали? Първото ми запознанство, всъщност. И с Христо, и така. Аз тогава много се впечатлих наистина. И за мен беше истинско удоволствие. И до ден днешен винаги ми е много приятно. Даже след това направихме още един спектакъл. Той ме покани да рецитирам в зал 1 на НДК. За мен винаги е удоволствие. Наистина е удоволствие. Тази роля сякаш изстрелва още повече значимостта на Джеймс Балчер с думите, които му казваш, протягането на ръката и после репликата към колегата Стоян, разбира се. Малко и да попрочете, нали, да се запознае. Изключително добре ти пасва и понякога се вижда как герой, който не е акцента на сцената, всъщност прави така, че тя да стане много силна и оттам идва това, което трябва да разбере и публиката. Колко е важен този човек, какво отношение трябва да има към него. А срещата ти с Бен Крос, как ти се отрази? Ами, добре, винаги е хубаво да срещнеш хора, които са постигнали нещо, към което ти се стремиш. Да. Разбира се. Не сме си общували чак толкова много, за да го опозная вече като човек и такива неща, но пък самото му присъствие е много стойно. Осезаемо е така, нали? Сред екипа, Разбира се, да. Вероятно и с други такива си работил имена. Не много често. Аз особено напоследък, отново, в началото, като завърших, повече снимах американски филми. Сега вече от доста време не съм снимал такива. Но това си е съзнателен избор. Твой, или така се стичат? Не, напротив, така се стичат обстоятелствата. Затова пък започнах повече да работя в български, което е супер. Да, наистина много силно присъствие. Това имахме една новина в първата част с Дани за едни постановки, които са разпродадени 2 месеца напред, да се поставят постоянно. Смяташ ли, че... 2 седмици постоянно. 2 месеца, Дани. 2 месеца ли? 2 месеца постоянно. Смяташ ли, че идва един момент, в който трябва така да се направи малко пауза, да поогладне зрителя? Нямам представа. Защото нашата система в България е съвсем различна. Аз играя, може би, в над 10 заглавия едновременно. Да. Това ми струва супер сложно. Всеки месец, да. И нямам представа, то мозъкът се настроил по друг начин. Понякога съм си мислил какво би било да играя 2 месеца едно и също представление. Най-вероятно по някакъв начин може да ми втръсне, от друга страна пък ще се родят нови неща вътре, защото винаги живото представление е нещо, в което можеш да раждаш по време на самото представление. Натрупваш върху героя по нещо. И така, наистина нямам представа как е. Честно казано, на мен нашата система ми харесва. Да. Ние така сме свикнали. Да. Добре, как си играят 10 различни постановки, 10 различни образа, паралелно горе-долу? Сега днес си един, утре си друг. Не знам. Лесно ти е, зареждате сигурно. Нямам представа. Свикваш и то хубавото е, че като влезеш от едното в другото, по някакъв начин се опитваш да не пренасеш едното в другото и така нататък. Нямам представа. Аз, примерно, на мен по такъв начин ми работи мозъка, че аз, да речеме, не помня текстове. Сега, ако ме питате за текст от някоя постановка, не мога да го кажа. Не го помня, като си? Но като вляза в самото действие, то се връща всичко. И по този начин явно мозъка си прави неговите сметки. И си създава някакви връзки, които всъщност са от полза. Това как се учи, как се тренира?
Репетициите само ли или нещо трябва да си е отключено тук? Нямам. Наистина всичко се натренира. Има различни професии. За някой, аз някоя друга професия ще кажа, че е много трудна и такова, като го питаш човека и той казва, какво толкова? То е, наистина мозъка ни е нещо сложно и много услужливо. Така е. В много случаи. Ти ми каза за една друга премиера, която е била преди Обвързан. За Свлачище ли говорим? Или за друга? За друга, Свлачище също е едно много интересно. Доста премиери тази година. Свлачище е в Свомато, на 19 декември сега го играеме. Също една много хубава постановка на Грища. Григор Антонов е режисьора, с Александра Василева играеме там двамата. Там пък е съвсем друг сюжет. Темата, да. Там пак е не знам, семейна двойка да речем, но те не са семейство, по-скоро двойка. Да кажем двойка, която пък до такива крайности стига във връзката си и в желанието си тази връзка да бъде жива, че буквално я оскверняват. Буквално мъжът обявява жената за мъртва. В смисъл, тя е жива, до него е, но той казва, тя умря, жена ми умря. Значи на 19... И започва да се държи по този начин, сякаш я няма, дори спрямо нея? Да. Много е... Но там наистина стигат до едни крайности във връзката си, за да могат да поддържат онзи импулс, в който са се запознали, онзи истински импулс. Те всъщност преминават през всякакви сюжети вътре в самите тях, за да може да върнат ония сблъсък на момента, в който е истинско всичко. Но тук отказване няма един от друг. Просто всичко за да се съхрани. Или то в един момент... Да. Няма отказване, но в същото време има как да кажа, претенцията на това, че искаш да спре. Да спре фалша всъщност. Въпреки, че за да поддържаш истината, ти минаваш през абсурдни други неща. Както и да е. Премиерата пък, която беше наскоро преди Обвързан, беше в City Mark Center. City Art City. Да. Така. Как беше? City Mark? Арт Център. Арт Център, да. Точно така. Точно така. Там сме с... отново е любовна история, но този път е френска. Нали, става дума за Париж много пъти. Той е на кариер. Белезникът на един любовник. С Еми Шкодрева играеме. Юрий Дачев е режисьор. И също се получи една много... Какво да кажа? Няма, така е. Като си е хубаво. Да, получи се една хубава, там пък е по-романтична. И комедия, и пак на сериозна тема отива. Става въпрос за един мъж, който не знам дали заради самотата си или заради невярването в истинската връзка, всъщност е станал един човек, който сменя жените постоянно, дори си ги записва. Всичко прави както трябва, едно такова клише и влиза в живота му една жена, която пък преобръща всичко. Обръща всичко на 1000 градуса. И най-интересното е, че когато това се обърне, всъщност тя започва да бяга. И така, в смисъл. Интересни сюжети, обаче виж, ти колкото и различни... Живота е най-интересният сюжет. Така е, но колкото и да са различни тия образи, които едновременно, постановките, в които участваш, някак си ти си един пъстър образ на всеки тип мъж. Нали? И в тази ситуация, и в тази е обвързан и твърдо, така. Много хубава професия е това. Аз много пъти съм си мислил, и не случайно не ми омръзва. Аз наистина с удоволствие правя това. Защото преминавайки през всички тия образи, мислейки върху тях, изследвайки ги и такива, наистина човек се обогатява по някакъв начин и разбира и за себе си, и за другите хора. И така, на мен това ми е интересно. Хората по принцип са ми интересни. То за това си добър актьор. Може да се поставиш на мястото на човека по такъв начин, че да разбереш неговата гледна точка, въпреки че в личния си живот не би постъпил така. Това се опитвам да правя всеки път. Защото хората, мое мнение, хората наистина са различни. Когато аз правя нещо, някой друг може да прави същото, но по друг мотив, друга причина. И много пъти се опитвам да не мисля през себе си. В смисъл, опитвам се да максимално да изкарам себе си от това, в което
Влизам, за да мога да опозная този персонаж, който всъщност се опитал да опише автора. Трудна работа е това. Да. Направо те поздравявам. Аз абсолютно за възхищение това. Да. Ще те помоля за репликите в тая... Някои ключови реплики в тая постановка, в която да се опитам, нали, тук става въпрос за отношение мъж-жена, нали, но и колегиално може, нали. Сега не да си чак умряла, нали, но те и без това няма в четвъртък и петък. може да го адаптираме. Не се знае. Идва на къла, бе, общия работа. Аз направо не мога да повярвам. Свежи, много ти благодарим, че отдели от времето си. Заповяда един подарък от нас. Много благодаря. Да. Много си готим, поздравяваме те. Хубави празници да пожелаем, има месец до празниците. Поработи, пък благодаря. На Коледа да е готин. Да си свободен. Продължаваме след малко.